си, ще видим времето, ще покажа. Вие доволен ли сте от работа, която свършим? Да, доволен съм от последния месец. Цялата работа, която свършихме до сега. Има, разбира се, още много неща, които трябва да се желая да изчиствам. Леко по леко вървим на всички пъти. Какво ви хареса и какво не е на този път? Много неща ми харесват, но не сега анализ ли да направя? Ми в чисто спортно-технически аспект. Предполагам, че феновете ви искате. Нормално, много работа. Какво се случва с трансфера на Маркинус? Маркинус е трансфера в Анортус. И доколкото знам, е блокиран трансфера. Аз не отговарям по финансовата част. Има директор по финансовите въпроси и президент. Въпросът е по-скоро, може би, вече в качеството на главен менеджер Лечко каза, че блокира абсолютно всички трансфери на ЦСКА. Аз не отговарям за финансовите въпроси от ЦСКА. А имате ли уверението на ръководството, че ще разчитате на играчите, които бяха привлечени? Имаме уверението на всички, които излезе тук. Мисля, че господин Борисов преди това дело каза, че няма да има проблем. Как се справиха новите футболисти от налагане? Доволен сте? Добре, като физически добре. Разбира се, в тактическа подготовка имаме още много какво се желая. Младите момчета се вижда, че добре работят, но са още, така да се каже, далеч и трябва достатъчно много време. По-силен ли ще бъдат ЦСКА следващия полусезон? Времето ще покаже. Тази те, че предстои още работа, този ЦСКА готов ли е да се изправи срещу Литекс и да победи? Дали е готов или не, ще се види. Винаги се чуда как да отговарям на такъв въпрос, дали е готов. Времето ще покаже дали е готов. Важното е, че работихме това, което искаме да го правим през този месец, защото един месец сме заедно, с изключение на един ден. Всичките футболисти се включиха максимално добре в подготовката, раздават се добре, имат желание да играят. Положителното от всичкото това до сега, което направихме, е, че момчетата осмислят това, което предстои. Говориме постоянно за това, което ни чака и се надявам се готови за предизвикателството. Има ли нещо, от което да расте доволен на футбола? Казах ви, че и ние си имаме грешки, не сме безгрешни, ще изчистваме много неща. Няма безгрешни хора, така че продължаваме да работим. Притеснявате ли начина, по който ЦСКА получаваше голове през това лято в контролите? Всичко, което всичките мачове ги гледаме след това на видеозаписи, анализираме ги и се опитваме да си взимаме поуки и да изчистваме грешките. Новия Литекс, познавате ли го? До вечера ще се запознавам. На живо? На живо. Смеете ли, че може да надградите преди това, което показахте през пролет и полусезон, как бяха? Това ни е целта, трябва да надграждаме. Аз съм доволен и се радвам, че знам в ЦСКА и за мен тук са събрани най-добрите футболисти. Моите футболисти са най-добрите, аз разчитам изцяло на тях, имам пълно доверие в тях. Радвам се, че така се сглобяват като един отбор. И мисля, че не случайно или по някакво стечение на обстоятелствата или поради една или друга причина имаме толкова хора в националния отбор, национали и играеме толкова добре, а поради работата, която всички тия национали и останалите момчета показват през цялата година, през последните 6-7 месеца и от работата, която върши тренерското ръководство. И затова мисля, че се виждат резултатите и имаме толкова много национали. Спечелихме купата на България и разбира се, ще гледаме да вървим още по-нагоре. Някои от по-моите футболисти споделиха преди малко, че не виждат конкуренцията си. Тук през вашите очи как изглежда конкуренцията? Колкото по-силни врагове имаме, толкова по-силни сме и ние. А отчетано ли падна възможността Кабрера да бъде футболист? Да, падна. Добро момче. Изпробвахме го една седмица, но смятаме, че на този етап няма да ни свърши работа. Пожелахме за всичко най-добро. Всеки върви по свой път. Каква е истината за този случай с Делев, когато се появих информация, че ще го изгоним от тренировка? Делев е групата на ЦСКА. Изгонен ли е бил наистина? Никога никой не е изгонен от тренировка на ЦСКА при мен. А има ли някакви противоречия? Това се разбира. С кой? С Делев. Никога да има 30 човека, винаги има противоречия, си ги изглаждам. Те едно семейство между двама човека имат противоречия, а гамоли 40 човека, айде, като сложни мечтава. Смятате, че всичко е в рамките на нормално. Абсолютно. Това ли е завършене вид на ЦСКА? Ще бъде нови попълнения или вече няма за къде? Винаги може да дойдат нови играчи. Имаме нужда от още един-двама човека. Кога ще дойдат и дали ще дойдат? Във времето, има време. Чужденци? Дали другата седмица, дали другия месец, дали за Коледа. А чужденци или по-вързат? Трябва да се подсилваме постоянно. Трябва да имаме конкуренция на всички постове.
за да може отбора да се развива и сме по-добре. Като постове? Какви постове? Няма да конкретизирам. Сигурно вече е малко тривиален въпрос, но абсолютно всички трансфери ли бяха съгласувани с вас? Не, половината. И казах го колко пъти до София, какво ще бъдем готови. Че ние вече, ето току-що преди малко казах, че аз не отговарям по финансовите въпроси. Вече в ЦСКА гледаме всеки да се отговаря за неговата част. Когато има трансфер, с мен се коментира, с ръководството коментираме дали е добре за отбора, дали е добре за клуба като цяло, финансовите и вземе решение. Така се постъпи цяло лято. Но има един умислен. Това казвам. Сядаме, обсъждаме. Кое е най-добре за отбора? За играча като качество, за заплатата, за трансфера и така нататък, всичките неща. И ако има единомислие и виждаме, че този отбор ще имаме нужда от този футболист, ще имаме нужда от него, го привличаме. А имате ли нужда от Мбули? Дали имам нужда от Мбули? Имам нужда от много играчи и добри играчи. Няма треньор в света, който да не иска добри играчи. Мбули такъв ли? И шанса да се върне. Да си го кажа. Шанса да се върна в ЦСКА. Шанса има много. Много играчи искат да играят в ЦСКА. От цяла Европа и от цял свят. ЦСКА е марка и всички искат да играят в ЦСКА. На този етап, в този час, ЦСКА има 25 футболисти, които пристигнаха с мен. От Холандия. Няма нови играчи. Тези 25 играчи смятате ли да се разделят с някой да пристъпите? Ще видим в близките дни, може някой от младите да отидат. На този етап днес не.